Здравейте, здравейте! Елате и спечелете нещото си! О, виж, Макси! Нещо си! О, харесва ли ти? Да, нямам представа какво е, но искам това нещо си! Най-накрая нещо като за мен. Добре, една игра, моля. Пау! Първи страйк! Много оцелих. Не знам какво да ти кажа, друже. Виждаш ли мишената? Не е паднала. Така че не се брои. Какво не му е наред на това нещо? Много жалко, а? Уа! Уа!